Намирах се на летището и току-що бяха обявили 3 часа закъснение на полета ми. Честно казано, притесних се, но си казах, добре, че купих полетите с разлика от 5 часа. Това означава, че все пак ще успеем. Не се притесних, поне не много. Но когато след това обявиха още едно закъснение, което беше 3 часа, просто светът ми се срина за секунди. Това беше една ваканция, която толкова дълго бях желала и толкова дълго бях планирала. В момента, в който разбрах, че полета вече закъснява с над 8 часа, разбрах, че няма вариант да го направим. Тогава в ума ми се прокрадваха всякакви мисли от рода на ето, това беше прекалено амбициозна цел, естествено, че няма да стане, ето, живота ти показва, не ти е било писано. Всякакви подобни непродуктивни мисли, от които единствено се чувствах по-зле. Но аз съм човек, който, смея да твърдя, не се отказва лесно и веднага реших, че трябва да намеря начин това нещо да не осуети моето пътуване и да си потърся правата. Преди време бях чувала, че има всякакви такива фирми, бяха ми излизали реклами, но това беше преди години и аз не познавах човек, на който да му се е случвало подобно закъснение. В крайна сметка отидох на бюро информация и оттам разбрах, че компанията ще заплати следващите полети. Заповядай. Бързах да се свържа с такава компания и новините не бяха много позитивни, тъй като те ми казаха, че ако не съм закупила полетите си свързано, т.е. от една платформа, това означава, че по всяка вероятност самолетната компания няма да иска да ми осигури качването на следващия полет, тъй като аз не съм ги купила с тази опция. Тогава разбрах, че ако ни се наложи да си купим сами нови полети, това излизаше от около 400, 500 или 600 лева на човек, не се сещам. Почти всички пари, които си бях предвидила за разходи там, да заминат за този непредвиден разход. Когато отидох на бюро информация, там ми обясниха, че тъй като забавянето е поради тяхна причина, ще ми презаверят билетите с първите възможни следващи. Което от една страна беше позитивна страна на нещата, и то доста, но от друга страна разбрах, че следващия полет е чак утре вечер. И това означаваше, че на нас ще ни се наложи да останем в Милано цял един ден, в който нито сме предвидели какво ще правим, нито съм искала да посещавам, но погледнах от позитивната страна на нещата. В крайна сметка разбрах, че ще ни осигурят полети. Друг път ще участваш. Кажи чао! Извинявай. Но в крайна сметка разбрах, че ще ни осигурят полети, и след това ще имаме право да кандидатстваме за компенсация, която ще покрие разходите ни за хотел. Така че от цялата работа излизаше, че това е едно безплатно посещение на дестинация и ние нямахме избор, освен да се възползваме. Намирах се в сърцето на Маракеш. Около мен свиреше всякаква различна музика. Беше толкова красиво, толкова различно, толкова екзотично. За първи път в живота си изпитах подобни емоции. Усещането беше неповторимо. И тогава разбрах, че никога не искам да спирам да пътувам. Тези изживявания, тези емоции, които успявах да преживея и да изпитам за толкова кратко време, просто бяха толкова силни, че не исках да се отказвам от тях в никакъв случай. Тогава осъзнах, че това е живота, който искам. Липсваше ми нещо по-интересно в ежедневието и това определено ми го даваше. Беше толкова различно, в същото време автентично. От всички страни се чуваха хора, говореха различен език и живееха своя собствен живот. Музика, змиоукротители, хората се блъскаха, жени ми предлагаха да ми направят кана. Във въздуха се усещаха различни миризми, чуваха се различни ритми. Всичко беше толкова различно, аз просто се влюбих в това чувство. И това беше. Казах си, това е живота, който искам. Пълен с предизвикателства, смелост и красота. Здравейте! Аз съм Никол
и вярвам, че в живота нищо не е случайно. Пътуванията промениха изцяло живота ми. Всяка една дестинация ме е научила на нещо и ме е обогатила. До такава степен промених живота си чрез това, че просто няма как да не искам да го споделя с повече хора. Записвам това видео за 10-ти път, защото мисля, че е невъзможно да опиша в някакви кратки 20-30 минути всичко, което мисля за пътуванията и колко много уроци съм си извлякла от тях. Затова сега ще ви разкажа няколко от моите истории, а вие може да прецените сами за себе си. До голяма степен хората, които ме виждат в Инстаграм, си мислят, че аз не работя, а само пътувам. Инстаграм е една платформа, на която всичко изглежда много по-различно, отколкото всъщност е. Може би това е една от причините да създам YouTube канал, защото искам да разкажа малко повече. Искам да разкажа за това как аз ги организирам сама, как не е нужно да имаме голям бюджет или как успявам да ги съчетая с постоянната си работа. Никога няма да забравя първото си пътуване с самолет. Бях сама и бях уплашена. Чудех се дали е безопасно, как изобщо ще се справя. Никога досега не се бях качвала на подобен тип транспорт. Не знаех как да чекирам билетите си, какво имам право да нося в багажа си. Но тогава моята приятелка, на която отивах на гости, ме подкрепи и ми каза, че всъщност ще бъде лесно и че на летището има толкова много табели, че няма как да се объркам. В крайна сметка се изправих срещу страховете си и се справих. И това ме накара да се почувствам много горда. А и след като попаднах в Лондон, бях толкова възхитена. Самото място беше толкова различно, толкова непознато. Изглеждаше ми вдъхновяващо, амбициозно. И това подбуди в мен интерес да видя още повече места и ме запали. В началото беше сложно, но с времето ставаше все по-лесно и като всяко ново нещо, колкото повече го правиш, толкова по-добър ставаш в това. От закупуването на билетите до ориентирането на нови места или как да намерим най-подходящите хотели. Всичко това започна да се случва с лекота. Вярвам, че то наистина допринесе за мен самата, да бъда по-смела, да бъда по-отговорна, по-организирана, да търся всякаква различна информация, да се свързвам с хора, да гледам видеа на други хора, как те вече са го направили. И със сигурност това ме е развило. Със сигурност. Също така, когато някоя дестинация ми се струваше прекалено скъпа, аз започвах да търся някакви трикове или методи, по които мога да спестя от тук, от там и така да я направя по-достъпна. Всички ме питаха как постоянно успяваш да пътуваш, а аз им казвах, че просто инвестирам време в това, намирам добри оферти, а след това се възползвам от тях. С времето пътуванията ставаха по-сложни, по-големи, бяха замесени повече хора. Спомням си, когато организирах първото си женско пътуване с мои приятелки и колежки, 4 момичета, отидохме в Италия. Беше незабравимо и вайба беше неповторим. Когато сте там заедно, ви се налага да се справяте с различни ситуации, които всъщност ви сближават повече и изграждат едно особено доверие, което не съм сигурна, че в друга ситуация би могло да бъде същото. Очарователните тесни улици, лимонови дръвчета навсякъде, красивите постройки и незабравимите гледки бяха само част от нещата, които ще запомним завинаги. А колко пъти ни се наложи да носим багажа си по този тесен завой, само ние си знаем. Ето това са нещата, които според мен се заслужават. И хубавите емоции е така да си с приятелки, да обикаляш, да пътуваш, да си щастлив и да обичаш себе си. Следващото ни интересно пътуване вече бяхме 8 момичета и намерихме страхотни оферти, с които да отидем до Дубай. Полетите, които успях да намеря, бяха по 200 лева на човек, на който го кажа, всички ми казват, че това е лудост и че не са предполагали, че е възможно да се пътува до Дубай за 200 лева. Уловката е, че кацаме в Абу Даби, но там също определено има какво да се види, а оттам градският транспорт е много удобен и доста често. В крайна сметка Варна-София полетите са по толкова, така че
Кой би повярвал? Но да, факт. Спахме в апартамент, който се разделихме всички момичета. Той също беше доста евтин. Мисля, че по 40 лева на ден, което не съм сигурна дали дори в България бихте могли да спите за толкова. В същото време правихме активности, които бяха толкова различни и необикновени. Бяхме на сафари, на което хранихме жирафи. Видяхме зебри, антилопи, хипопотами и други животни. Бяхме на сафари в пустинята, оранжеви пясъци, 4x4 с джип. Просто беше уникално. А след това бяхме на организирана традиционна вечеря. Там успяхме да видим тяхен танц и изобщо толкова много незабравими мигове. Беше чудесно. Виждах ентусиазма и щастието на момичетата, с които аз бях. И тогава разбрах, че може би искам да споделя с повече хора тази енергия, тази емоция. И ако мога по някакъв начин да ги заразя и да им кажа, че мечтите им не са просто мечти, а те могат да станат реалност, ако се потрудим за тях, то това би било чудесно. Някога и на мен ми беше трудно да повярвам, че бих могла да правя подобни неща. Мислех си, че пътуванията са само за богатите. Мислех си, че е невъзможно да организирам това сама. Мислех си, че ще имам моменти, в които няма да знам какво да правя, няма да знам как да реагирам, може да ми се случи нещо лошо, да се изгубя. Но знаете ли, истината е, че ако имаш интернет, аз успявам да се снабдя с такъв още като стъпя на летището, в крайна сметка няма нищо чак толкова страшно. А дори и да се случи нещо, това само ще ме развие като човек и всъщност ще ме накара да стана по-адаптивна, да съм по-смела, да се справям повече с всякакви различни ситуации. Вярвам, че всички тези неща не могат да ти се случат, докато си в родния си град или в зоната си на комфорт, защото просто няма как да бъде толкова интензивно, няма как да те пушне до такава степен, че да ти се наложи да се справиш с ситуациите, с които се справяш. Със сигурност, всяка една ситуация, която ми се е случила, ме е накарала да погледна по друг начин на нещата. Направила ме е по-адаптивна и ми е помогнала във всяка една от сферите ми в живота. Научила ме да се доверявам повече на себе си, да се гордея повече със себе си, да вярвам, че нещата са възможни, да бъда по-амбициозна на работа и по-креативна. А също така и когато станеше въпрос за спестяване на пари, това също много отвори очите ми, тъй като започнах да обръщам внимание на покупките, които досега съм правила, а не съм имала нужда от тях. И така, без дори да се лишавам по някакъв начин, аз намерих нови начини за спестяване на пари. Пътуванията ме правеха по-смела, чувствах се по-различна, чувствах се по-обогатена. Пътуванията ми даваха различна гледна точка и всяка една ситуация вече успявах да погледна по друг начин. Караха ме да бъда по-благодарна и да оценявам повече малките неща. Това какво са ти казвали в къщи, със сигурност те оформя като човек, но съвсем друго е, когато го видиш със собствените си очи. Децата в Маракеш играеха боси и бяха усмихнати до уши, ритаха топка и това изобщо не ги притесняваше. Живееха си в своя собствен свят, бяха толкова колоритни и толкова различни. Тези неща няма как да не оставят отпечатък в съзнанието ми. Никога няма да забравя как един човек на Бали ми разказа своята история, как преди години неговото семейство не е имало възможност всяка вечер да си позволи да яде ориз. И как той е толкова доволен, щастлив и благодарен, че има възможност всяка вечер да осигури на семейството си порция ориз. Това ме накара да се замисля и да погледна под съвсем друг ъгъл на нещата, моето детство, за нещата, за които не съм била благодарна, за нещата, които не съм оценявала или за моментите, в които съм казвала защо съм се родила в България. Не можех ли да се родя в някоя по-уредена държава, някъде където би ми било по-лесно да успявам. Но това не е така. Истината е, че
ако искаш да бъдеш успешен, това къде се намираш няма нищо общо. Дори напротив, смятам, че в България имаме едни страхотни условия. Ако се трудиш, ако полагаш усилия, според мен няма причина нещата да не се случат. Когато попаднах в Амстердам, видях как хората се чувстват супер освободени. По улиците всички хора бяха облечени толкова артистично и самия град имаше една особена енергия, която не можех да опиша. Разхождайки се из града, усещах как всеки ъгъл носи своята история. Каналите с техните малки лодки и отразената светлина създаваха усещане за спокойствие, което трудно можеш да намериш в други големи градове. Видях хора, които се наслаждаваха на живота, някои седяха по бреговете с чаша кафе, други караха велосипеди с усмивка на лице. Малките колони къщи и това, че заведенията бяха пълни в обикновена вторник вечер, показваше колко задружни и социални са хората там. Тогава се върнах и исках да бъда повече себе си, исках да се обличам по-интересно. Когато за първи път стъпих в Дубай, всъщност не бях впечатлена най-много от луксозните сгради, които наистина впечатляват, но самия дух на хората там и силата, с която вярваха, че всичко е възможно. Почти на всяка тяхна сграда имаха лозунг, който придаваше смисъл, че всяка една мечта може да се сбъдне. Palm Jumeirah has become a symbol of not only Dubai's rich heritage and deep connection to the sea, but a shining beacon of ambition and innovation that can be found in the Arab world. This is the incredible story of how the island that captured the world's imagination rose from the sea. Welcome to the view at the Palm. Когато видях изкуствения остров Палм Джумейра, всъщност разбрах, че това е била една детска мечта на султана и това ми доказа, че всяко едно нещо може да се изпълни и всяка една мечта е достижима, зависи колко енергия и ресурс влагаш в нея. Тези градове са изградени на място, където някога е имало само пустиня и са се превърнали в глобални центрове на лукс, иновации и култура. Всяко едно от тези места ме е оформило като човек и ме е направило жената, която съм днес. Смятам, че съм доста по-уверена, дисциплинирана, продуктивна. Намирам време за нещата, които желая. Съседите ми решиха да правят ремонт. Когато стъпих в Япония за първи път, осъзнах, че тази толкова бленувана дестинация всъщност е, да, много красива, но не чак толкова вау, колкото е превъзнасена. И разбрах, че всъщност до голяма степен това, което я прави толкова желана и ценена е всъщност самото отношение на японците към нея. Разбрах, че е много важно отношението, как говориш за родината си и дали я цениш, дали я оценяваш. Всъщност в България аз смятам, че ние имаме много по-красиви планини, но може би самото отношение към тях не е до такава степен популяризирано или рекламирано сред света, за да може повече хора да научат за нея. И това ми даде една различна гледна точка за това как всяко нещо може да бъде бленувано от хората, само ако ти изразиш правилно мнението си за него, изразиш правилно своята емоция и разбирате ли, те до такава степен се гордеят с това място, че естествено го рекламират и карат всички да са запалени толкова много по него, че направо е магично. За мен пътуванията не са бягство. За мен пътуванията са начин да открия себе си на по-дълбоко ниво и да се свържа със своите истински желания. Когато съм там, по някакъв начин забравям за часовника, забравям за цялото ежедневно бързане, което имам тук.
от това да отида на работа и да свърша ежедневните си задължения. Караме да се чувствам много по-свободна и много по-различно и мисля, че тогава наистина чувам вътрешния си глас. В следващите си видеа смятам да споделя повече информация за това как е възможно да направим пътуванията по-достъпни за нас, дори с по-малък бюджет, как търся полети, как да ги организираме сами, как да се чувстваме уверени, къде да търсим информация и всички въпроси, които вероятно се чудите. Всичко от началото до края, защото наистина вярвам, че за човек няма нищо по-обогатяващо от това да пътува. Когато бях по-малка, смятах, че това да си богат е да имаш скъпи чанти, хубави дрехи или хубава луксозна кола. В момента съм на етап от живота си, в който вярвам, че няма нищо по-ценно от това да докажеш на себе си, че можеш нещо. Няма нищо по-ценно от това да имаш незабравими спомени. Няма нищо по-ценно от това да споделиш всички тези емоции с приятелите си. И смятам, че пътуванията дават такава ценност, която наистина те прави по-богат. И реално, ако пътуванията взимат единствено и само пари, за мен това е ниска цена, защото ти дават толкова много. Само за едно пътуване можеш да научиш толкова много за себе си, можеш да преживееш такива емоции. Ще споделя с вас тук различни видеа от мои пътувания, защото не съм сигурна, че мога да опиша тези емоции с думи. Вярвам, че всичко е възможно и че ако положим усилия и старание, то няма как мечтите ни да не се реализират. Радвам се, че успях да предизвикам себе си, да застана пред камера и да споделя всичко, което мисля с вас. Повярвайте ми, не беше лесно, но като всяко ново нещо, вярвам, че и това ще стане по-лесно с времето. А и аз изглежда вече обичам да предизвиквам себе си с различни неща. Така че, ако успея да заразя поне един от вас с желание да открие пътуванията по един нов и различен начин, ще бъда щастлива. Защото ми се искаше да съм го открила по-рано и не мога да кажа, че съжалявам, но откакто започнах да пътувам, имам чувството, че истински живея. Благодаря ви!